Здрасти, брат! Добър вечер и добър ден, брати и сестри, приятели и неприятели и прочие. Неколкократно бях помолен да споделя своите любими книги. Дълго време отказвах да направя такъв клип, защото си казвам, кой ще гледа нещо в YouTube въобще за книги? И след това прецених, че това не би трябвало да е фактор в моето желание дали да не направя или дали да направя някой клип. Така че, щом има и двама желаещи, аз го правя. Събрал съм в една топ класация, разбира се, по този уникален YouTube прием. 10 книги, които са оставили най-голям отпечатък в мен, най-много са ме развили, най-много са ме формирали като човек. Така че ако харесвате това видео съдържание, не се колебайте да станете мой абонат в Patreon и да помогнете финансово този иначе много луксозен канал. А ако в крайна сметка не искате да ми превеждате финансови инжекции, може просто да цъкнете един лайк на видеото, без дори да сте го гледали, защото знаете, че това ще ви хареса. И един сабскрайб за канала Чефо, както и една камбанка, за да може нашата армия, така неизпростяващи с класа, да расте. В моята класация на 10-то място съм поставил сонетите на Шекспир. Безспорно, това е една такава класика, която е много трудно смилаема от масовата публика, но това не значи ти да не се помъчиш, поне малко да вденеш за какво и да реч в нея. Още в първи курс се занимавахме изключително дълго с творчеството на Шекспир и конкретно неговите сонети. А малко по-късно направих и моноспектакъл, след като завърших академията и преди да съм започнал YouTube канала си. Моноспектакъл по сонети на Шекспир. Колко казвах там? 33 мисля, че сонета на Шекспир, което прави по около 14 стиха. Разбирай, час и нещо си беше моноспектакъл, говорене, говорене. И до ден днешен смея да твърдя, не разбирам абсолютно всичко, което е казал лирическия герой и е имал предвид. На 9-то място поставям безспорно Георги Господинов и неговата книга «Невидимите кризи», въпреки че от Георги Господинов каквото и да хванете, когато и да хванете, мисля, че ще ви хареса. За мен това е един гениален български прозаик. Запомнил съм включително няколко лафове от Георги Господинов, това, че четящият човек, да кажем, е красив, че четящият човек извършва една невидима работа по вкуса и автори като него определено ме карат да се смиря, да гледам по-философски на нещата. Той просто е пич, изключително съвременен и ако искате да извършвате, както казах по-рано, една невидима работа по вкуса, задължително отворете една книжка, която иде на Георги Господинов и се посветете няколко дни да четете само това и със сигурност ще погледнете света по различен начин. Аз ви препоръчвам «Невидимите кризи», въпреки че той има също и много, много други цели романи, които също са много впечатляващи. Скъпи приятели, благодарение на партньорството ми с Европейската комисия в България, имам възможност да светна няколко важни по-моему лампички. Предметът гражданско образование се преподава вече втора година в българските училища. За мен е крайно належащ, защото моите наблюдения сочат, че и представа си нямаме къде стоим и на какво сме способни като единици на обществото. Днес ще ви представя разликата между малцинство и мнозинство и защо трябва винаги да сме пичове с другите, независимо от коя група сме. Нека да уточним първо какво е малцинство. Ако аз вляза в чалготека, ще съм един от малкото мъже с прическа по-различна от първи номер. Това автоматично ме прави от малко, т.е. малцинство. Същото е и с хората в държавите. Аз като българин в България съм част от мнозинството, а като специфичната професия влогър в България съм тотално малцинство. И днес има някои държави, които са пословични в отделянето на малцинствата от мнозинствата. Това обаче значи хората да се делят на верски, расов или етнически принцип, което си е основа на една друга идеология. Ако един човек спазва законите, градивен е за обществото и се труди наравно с другите, по мое мнение няма никакво значение българин ли е, немец ли е, африканец ли е. Многообразието е основна ценност на Европейския съюз. Даже това е и мотото на съюза. Единни в многообразието. Именно затова са и важни политиките спрямо малцинствата. И тук идваме към друг термин. Сегрегация. Буквално значиш отделен. Това е когато малцинството се отделя от мнозинството. Още по-силният термин за подобно отношение е дискриминация. Буквално значиш неоправдано, неравно третиран. Тоест, ако мен не ме пуснат в чалготека заради прическата ми, това е дискриминация. А ако ми дадат да вляза, но от друг вход,
Това е сегрегация. Двата термина препокриват горе-долу еднакво ненужни явления. Като за финал подчертавам. Разбира се, че е добре да уважаваме малцинствата, когато те са градивни за общото благо и тяхното присъствие не се различава по полезност от това на мнозинството. Защото никога не знаеш кога няма да се окажеш ти самият малцинство. Като отидеш да се снимаш на Айфеловата кула във Франция, ти като българин си малцинство. Като отидеш на пратера във Виена, пак си малцинство. И сигурно няма да е яко някой да ти тегли един бой, само защото си българин. Ето за това трябва да се стремим към мотото на Съюза. Единни в многообразието. На 8-мо място сложих автобиографията на Стив Джобс. Тук каквото да кажа ще е малко. Наистина, ако искате да се вдъхновявате от нещо, трябва да се обърнете към автобиографиите и да видите как човешки същества успяват да създадат не само империи в бизнес план и аспекта, да донесат прогрес на цялото човечество и просто толкова е мащабно това, което е било в съзнанието и на Стив Джобс, и в момента на Мъск, на Гейтс и така нататък. За мен това са наистина някакви гении и е абе честен някакси да живея във времето на тези хората. Конкретно за автобиографията на Джобс до някъде се е отнасял не толкова добре с част от служителите си по простата причина, че той наистина е бил страшен перфекционист и мисля, че така ползвателите на неговите телефони имат това впечатление от тях. Лека по лека наближаваме и по-познатите заглавия, затова на 7-мо място реших да сложа книгата на Наполеон Хил «Да прецакаш дявола». Изключително познато заглавие. Между другото, самият Наполеон Хил е по-познат с една друга своя творба, наречена «Мисли и забогатявай», но аз предпочитам «Да прецакаш дявола» по простата причина, че там се говори много задълбочено върху страховете на хората и как дявола ни владее, общо взето 98% от нас ни владее благодарение на 6 страха. И мисля, че почти няма шанс и вариант вие да не се препознаете в някой от тези 6 страха. Страх от бедност, страх от критика, страх от влошено здраве, страх от загуба на любов, страх от стара възраст и страх от смърт. Точно благодарение на тези неща дяволът ни държи в подчинение. Ако искате, не го наричайте дявола, но това ви държи вас в подчинение да не правите това, за което сте родени и да се страхувате и да нямате топките да продължите, да рискувате, да стреляте някъде надалеч. И така наречения дявол, то фактически цялата книга е едно интервю между Наполеон Хил и въпросния дявол, където дяволът си признава, че фактически дяволът не ни държи само в подчинение с нашите страхове, а и с нашите страсти. Алкохол, секс, слава, пари, цигари. Всичко това замъглява нашата осъзнатост, при всички случаи ни отдалечава от нашата най-голяма цел в живота. Всяко едно от тези неща и неговата прекомерна употреба по-точно води до тотална човешка, бих казал, деградация. И истински слабият човек е този, който не може да овладее своите страсти. А дяволът прави точно това. Той ни пуска тези страсти, за да може ние да не успяваме. Така че тук бих допълнил, ако ти осъзнаеш, че имаш проблем с някоя от тези страсти, не ти трябва и не ти е нужна само мотивация, защото мотивацията е нещо, което ще дойде ти да прекратиш тази страст, но и тя ще се отиде. И единственото нещо, което може да те избави, да те вкара в правия път, това е дисциплината, защото това зависи от теб, докато мотивацията не зависи толкова от теб. Че така, на 6-то място пък бих сложил книгата «Войната за вдигнатия капак на тоалетната чиния». Самото заглавие подсказва, че става дума за отношенията между мъже и жени. Общо взето, това беше първата книга, която отключи тотално моя интерес към взаимоотношенията между двата пола и тя ми даде наистина една първоначална далечна яснота, до каквато ти по никакъв начин не може да достигнеш според мен и след 150 книги по темата, но е много важно според мен да се дълбае, защото ако ти не влезеш в обувките на другия, ти никога няма да го разбереш. Та основните послания на тази книга са това, че наистина двата пола са различни по страшно много
критерии и по страшно много позиции, включително мозъците ни. Те са изградени по абсолютно различни начини и както различните мозъци, така и различните еволюционни процеси са изиграли роля днешния мъж да е такъв и днешната жена в общо приетия смисъл на думата да бъде такава. И разбираш, че наистина ние сме коренно различни. Не трябва толкова едните да се сърдят на другите и другите да се сърдят на едните по проста причина, че ние милиони години сме били различни и винаги ще бъдем. На пето място без съмнение слагам Рационалният мъж на Роло Томаси. Тази книга може да помогне на страшно много мъже. Ама на страшно много мъже, наистина. На мен много ми помогна в момент, в който бях крайно емоционален по повод мои отношения с конкретен представител на противоположния пол. Книгата е изключително ценна, защото независимо какви съждения се поставят там, ти не си длъжен да се съгласяваш с всички, даже някои могат да ви се сторят прекалено крайни или нещо такова, но тази книга те учи на рационалност, а не на емоционалност. Мъжете в днешно време не е добре да си позволяват да са крайно емоционални, защото това първо отблъсква жената, защото мъжът може да бъде изключително лесно повлиян, а и колкото си по-рационален, толкова по-трезво може да гледаш на някакви ситуации от любовния ти или от житейския ти път. На четвърто място слагам Твоето его е врагът, една книга на един американски автор, наречен Райан Холидей, и той е един млад пич на 34 години, който много харесва стоицизма, това е една идеология, за която и аз съм говорил немалко. Та в Твоето его е врагът, очевидно се говори за твоето его и как някой път това може да е най-голямата ти спирка в живота и най-голямата ти пречка. Много често егото е свързано с одобрение от другите, ние си казваме какво еди кой си мисли за мен. Може би най-много егото ми е пречило, когато бях първокурсник в надвис, когато си мислех, че целият свят се върти около мен, аз бях спечелил няколко рецитал конкурси в България и си викам, аз съм най-добрия актьор и в последствие видях, че не съм, бих казал, най-добрия актьор. То няма такова нещо като най-най-най-добър актьор, но там много ми пречи и в последствие ми беше много трудно да го потуля. Например, всички лоши коментари в интернет, на които ставате свидетели, независимо дали са под мой клип или под нечий друг, са също плод на его, защото някой си незнаен юнак и герой решава да пише ето такива негативни коментари, как едно нещо не е така, или колко тъп и колко неправилен бил еди кой си клип. Да имаш его в някои ситуации значи ти да пръскаш една лоша енергия. На трето място отново слагам същия автор и книгата Stillness is the Key, т.е. изкуството, мисля, че така е на български, да бъдеш спокоен. Книгата разказва историята на популярни личности от човешката история, които са проявили спокойствие в най-трудни, в най-драматични времена и как, да кажем, много голяма част от тях те са имали и хобита, на които винаги са се осланяли, когато е станало напрегнато. Никога не съм знаел, да кажем, че Уинстън Чърчил е ходил да реди тухли, за да се успокои и за да може да запази тази своя осъзнатост и това свое спокойствие. Уилям Гладстон пък е ходил да цепи дърва в гората. Можем наистина да обобщим, че най-хубавите идеи, най-важните неща в живота се случват, когато ние сме спокойни, защото така ние сме свързани с себе си и всякакъв вид напрежение ни пречи, за да достигнем до там, докъдето искаме в ментален аспект. Предполагам, виждате, че повечето книги, които препоръчвам, са на тематика себеразвитие, но за мен това е изключително важно. Аз ако мога всеки божи ден да съм 1% по-добър от това, което съм бил вчера и да съм 1% по-осъзнат. И затова, разбира се, на второ място няма как да не сложа пък на Марк Менсън вечния хит Тънкото изкуство да не ти пука. Поредната философска книга с философско послание, което гласи това, че в нашия живот винаги ще има проблеми.
каквото и да правим, ние ще бъдем съпътствани от проблеми през целите си животи. Реално целият живот е решаване на едни проблеми и заместването им с други проблеми, но идеята е да заместваме по-малки проблеми с по-големи проблеми. В книгата също става дума за прословутото поемане на отговорност, нещо, което човешките същества избягват да правят. Това също е голяма спънка в нашето развитие, имайки предвид, че когато ти не поемаш отговорност, ти живееш в миналото и най-често някой друг ти е длъжен за някой твой неуспех. И общо взето, приятели, това е и изводът на книгата. Ние сме за толкова изключително кратко време на тази земя, че просто не си струва на нас да ни пука. Така че трябва да развием тънкото изкуство да не ти пука. И на първо място, без съмнение, това е книгата Методът на ледения човек. Това е нещото, което и до ден днешен е най-важното откритие, което аз съм имал в живота си, и то всъщност беше в един труден момент, беше преди 2 години, прибирах се от снимки пак с изключително запушен нос и бях супер бесен, че това ми се случва отново, много съм теглил и страдал от това нещо и откривам един клип в интернет, гласящ How to be never sick again или нещо такова, как да не бъдем, нали, никога повече болни. Беше един клип, интервю с Вим Хоф, където той разправяше конкретно и подробно за метода си, и съответно този клип ме провокира да му прочета и книгата и да утвърдя този метод в живота си. Безспорно това е нещо гениално, което и до ден днешен следвам и пропускам единствено, когато съм твърде уморен, не ми е останало време, но това се случва изключително рядко. Резултатите, между другото, не дойдоха веднага в никакъв случай, но в момента, в който започнах да го правя, усетих, че съм на прав път. И съм изключително радостен, между другото, защото боледуването ми е сведено в момента буквално до някакъв минимум. То почти не ми се случва. Докато само 2 години по-рано аз съм се мъчил и буквално всеки месец съм бил сополив, отпаднал и така нататък. И само някакви прахчета съм си разтварял, малко да мога така да прогледна. Беше отвратително. Беше отвратително, включително дишането на Вим Хоф. И на трето място отново твоята упоритост и отдаденост. Затова казваме, че има 3 части на Вим Хоф метода. Излагането на студ, дишането и твоята отдаденост. Без нея просто няма да се получи абсолютно нищо. Та така, брати и сестри, това беше клипа, в който аз ви споделих 10 книги, които най-много са ме формирали като организъм и като човек. Ако клипа ви е харесал, разбира се, може да цъкнете един лайк и един сабскрайб на канала Чефо. Ако все още не сте се абонирали за него, може да добавите една камбанка, за да мога да ви изкачам с моите най-нови клипове в най-неочаквани моменти и места. Не забравяйте, разбира се, да оставите коментар под клипа с вашите най-мотивиращи книги. Ако ви докарате до топ 10, би било супер. Ако ли не, достатъчно е да напишете 3. Така бих казал, ще се получи една много стабилна взаимопомощ на хората, които четат. И не забравяйте какво е казал Георги Господинов, четящият човек е красив. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.